Борко ще ни прави чай. Да. Борко да яде. Защото сме си нали котелета. Бързо. Това е Мария и тя в момента яде шоколад. Това е Ивайла, яде чипс. Без спонсориране. Не, те ще ни спонсорат. Това е, това е Катерина и тя яде шоколад, като и някакви хора ядат чипсове и ние също ядем чипс. Абе, буклуцки. Като цяло много обичаме чипс, като гледам. Да. Сега виж, като потопиш чипса шоколад. Иго, какво стана, бе, пана от дупката, не? Кой бе? Иго. Много яка. Не боря, ако тя има киви, как да тъчуи? Зазо и тя също яде. Какво яде с Зазо? Вода. Вода и такова. Капай. Шоколад. Пашите. Чипс. За мен няма нужда. Аз искам да пробва чипс. Габи, пробвай... Може шоколад? Пробвай рибка с... Има повече... Шоколад. Е, Зазо е умна, зи си. Значи, имаш и преди да ме ще да се спрашиш. Зазо е мъдра. Да, аз усетих за това, Габи. Аз казах. Не, чакай, нелегално. Да, нелегално. Ще ходим в ресторанта да взимем такива. Ма те там са по-малко. Да, да. Обаче имаш хора в ресторанта, а мен там не пи от лагера на други. И аз се сети, защото бара беше точно до мен, че може там да има. Не, аз го видях. Аз го видях. Хора, искам да ви задам въпрос. Ще отговаряте един по един. Диме, какво мислиш за лагера и да, една равносметка да направиш? Като цяло лагера е нещо, което промени цяло начинът ми на танцуване и като цяло танцовския ми разум. Научих нови тактики за групово, нали, за групи, за... Научиха много нови движения, които ще използвам в бъдеще. Научи ме, че трябва да се бориш, за да станеш добър танцор. Зато? Сега мога да обяснявам надълго, на широко, накратко. Нали, аз също съм много променена, както физически, така и психически, което е супер. Да, също лагера, научна отборна работа, заради тимбилдинга. Всичко беше супер, буквално никой не иска да се тръгва, въпреки че ставам и рано. Бягам и разграми се, танцувам, запуска, никакви... Пълно е на макс и ние пак искаме общи ни дейки. Бърше супер. Да. Лагера беше най-голямото приключение, най-голямото препятствие, като ни се случвало, защото аз за първ път спрях да изляза в комфортната зона, наистина напълно съм съласника. Просто никога не съм се движила по този начин, никога не съм чувала някакви такива думи, които просто да ме мотивират и да ме накарат да изляза от моята комфортна зона, защото аз преди съм много срамежлив човек и не обичам много да се разкривам пред всички. Обаче просто нещата, които говорихме тук, които правихме, много ме мотивираха и със сигурност ще се върна. И когато се върна в Шумен, няма да спирам и ще работя още по себе си, за да го развивам. Иве? Така, аз лично, когато стъпам за първи път тук и сега утре ми предстои да се тръгнем от тук. Разликата, която намирам аз лично за себе си, е огромна. Чувствам се една идея по-уверена в себе си. Чувствам се една идея по... Че имам прогрес. Чувствам, че имам прогрес не само относно движения и цяло технически или относно танци, ами въобще и умствено. На много неща се научих. Мога да сложа в това число номер за тимворк. Лично при мен беше по-кърстено. Няма, това е дълго. Това беше дълга история. Но просто много искам да благодаря на абсолютно всички. На тези хора, които в момента седят тук и лущат чипсове. Това е Никол, която в момента е в банята. И всички като цяло, всички, които сме дошли на този лагер. Кога се влязах в лагера, бях много по-нъв, колко сега. Преди, ако
Ако не се сещате, на всяка втора зима са лекаваха сега, вие така. Така, да. Ново нещо. Браво. И малко с телефона, с ком. Спирам се. Ники? Аз просто нямам думи. Зимата пак сме тук, тогава ще обясняем повече. Хареса ли си? Хареса? Да, много. Какво научи за себе си? Ами, че мога много повече от това, което съм си мислила, че мога. Нови движения и то много. И още куп други неща. Научих, че се сърдя на Ивайла, защото не харесва мусаката. Екатерини? Ами има доста неща, които мога да кажа, но няма да ми стигне и живота за това. Така че ще го кажа накратко. Просто това е нещо, което ми се случва за пръв път. Да, ти го размахвам напред-назад. Се тая. И мога да кажа, че се промених адски много, понеже спрях телефона си, понеже аз ми използвам адски много. И малко ме спрях. Научих много нови движения, които преди даже не знаех, че съществуват. И мога да ги използвам в танци. Научих се на доста неща. Също мога да кажа, че не се разбирам и още с тия. Ама? Ще се оправим. Глупост. Глупости. Ние слушате пратър. Да, Очиквала. Иве. Така. Много готино преживяване. Мина е така. Много бързо. Обаче пак сме тук. Много добри и готини хора. И беше много забавно. Научих много неща. Давай, шипе! Прати ми! Как да работим в екип, дори с хора, които не се познаваме. И станахме сега много добри приятели, така че... Айде! Само да предупредя, че аз няма да говоря много. Ще кажа само, че лагерът беше много голямо приключение за мен, за всички, предполагам. И научиме да ставам рано, научиме да спортувам, научиме да се оправям сама. Научиме... Що си хитър? Давай. И ме научи да правя дисциплина. Да правя тренировки сутрин. И тил билдинга. Първоначално ми беше срамежливо пред новите хора, обаче като ги опознахме, сега сме приятели. Това е, аз няма какво да кажа. Добре. Голяма промяна. Аз ще да кажа едно последно нещо. Добре си, ма. Бъдете велики. Борко, кажи какво мислиш за лагера. Защото всички... Аз ще мога да говоря. Добре. Аз съм много, само да не се чаявете. Добре.